напълно и вече ние сме на целия завод. Всяка зона се следи много изкъсно, всеки един оператор, дали е дошъл на работа, дали е тук, дали е закъснял, тъй като линията стартира в 8:10 и ако не си на работа, тя стартира и е много важно да следим дисциплината и присъствието. Mitsubishi беше единствено бензиновия двигател, дизеловия е на Грейто с всичките технологии са от Германия, Bosch, Delphi, Valeo. Малко преди вас имаше едно посещение, почти няколко пъти в месеца имаме посещения от техническите университети, студенти идват на оглед, да видят как работи българското автомобилостроение.